Е, да, разбира се, как. Как няма да го видим? Виж колко е красиво. Може да не го видим това. Красиво място. Това е екологически чистия район в Цюрих. Кулата. Тук колини са движат само хората пеша. И колелетата идват. Давай, Ано. Давай, Анжелинке. Ще видим откъде. Някъде трябва да има път. Асфалт. Сега ще го намерим. Да, много сме стръмно. Най-стръмното място сме. Ще следиш по асфалта. Има асфалт. Трябва да го намерим, да. Ми да, трябва да има асфалт надолу. От някъде. Да, чак аз се изпитих. Вау, акулата. Акулата е тук, браво. Да. Естествено. Никъде не можеш да паднеш, защото ти си голям.